Първото мнение, Иляне, тук от Търново ще бъде на старши треньора на Етер Велико Търново, Станислав Генчев. С него ще си поговорим. Господин Генчев, да започнем от там. Защо се стигна до това поражение? Как вие видяхте двубоя? Да кажа честно, през моите очи отбора двубоя изглеждаше напълно равностойно. За съжаление, не трябваше да се реши по този неспортсменски начин. Две дуспи, първата от които съм на 1000% убеден, че не съществува. За втората, да кажем, че може да има, може да не, трябва да се види, но за първата съм абсолютно сигурен. То веднага 10 минути след като бяхме повели, съдията побърза да върне отбора на Славия в матча и той ясно с поведението през целия матч показваше, че има тенденциозност в отсъждането му. Етър и Велико Търново не заслужаваха такова съдийство, нито футбола в България. Казвате, видяхте тенденция в съдийските отсъждания, прибавихте и дуспата. Как си го обяснявате в такъв случай? Не, сега изчакайте съдията или някой журналист да го потърси. Той най-точно може да даде каква е причината да... Най-точно може да обясни каква е причината да прави такива отсъждания. Но като цяло, това е срам и за българското съдийство, и за българския футбол. Ако се абстрахираме от съдийството, да си поговорим за начина, по който Етер изглеждаше, защото уверен съм, че начина, по който започнахте двубоя гол още буквално преди да изтекла една минута, ви е направил щастлив изобщо от начина, по който влязахте генерално в срещата. И първо искам да кажа, че съм изключително благодарен на момчета, защото имахме доста хора с проблеми. Пламен Гълбов беше цяла нощ в болница, игра на системи. Яни Пехливанов игра с контузия. Страшно много проблеми имахме преди мача. Момчетата влязоха и искаха да дадат всичко, над което са способни. Поведохме в резултата и пак казвам, ако не беше това тая намеса на съдията, безскрупулна намеса, по съвсем друг начин ще да се разви мача, но както и да е. Отсъди един път, доспа дали, матчът си беше абсолютно равностоен. Нямаше положение нито пред едната, нито пред другата врата. Двата отбора се надиграваха, по-скоро се демнеха, защото все пак това е турнирен резултат, турнирен матч. Ние изчаквахме своя момент, Славия изчакваше своя, но най-точно съдията изчака неговия момент. Казвате за проблемите, които сте имали, освен тези, които са ги превъзмогнали, играха днес, имаше и отсъстващи, на които нямаше как да разполага, с които нямаше как да разполагате и да разчитате на тях. И то говорим все за основни футболисти, т.е. тези трудности доста ограничиха избора пред вас. Да, ограничиха го, но момчетата, които влязоха, показаха, че са неразделима част от Етър и са способни да победят всеки един отбор. Ние имаме доста равностойни футболисти, футболисти с опит. И аз пак казвам, ние като цяло, като погледнете човек играта отстрани, нашия отбор почти не допусна никакви грешки. Аз не си спомням голово положение за отбора на Славия, което е добре в предположение, че и двамата ни централни защитници са с проблеми и то много сериозни проблеми. Така че като цяло отбора се мобилизира и момчетата искат да дадат като за последен матч всичко, на което са способни, да зарадват нашата публика и Велико Търново. Защото едно класиране на полуфинала ще да е така един добър завършек на годината. На повремето извършихте смяна чисто защото Йордан Апостолов имаше жълт картон, ли беше тя или от друго естество продиктувана? Чисто защото имаше жълт картон, защото като както видяхте как свири съдията, най-много 10 минути му давах на Дани и ще да получи втори жълт картон и червен. Това беше начертано просто, беше задължителна тази смена. Ако продължим с проблемите, които има пред вас и Алионе Бадара в последствие, трябваше да се лишите от него. Разбрахте ли каква е неговата ситуация, контузията? Сега ще го прегледат докторите и ще уточним, да, но не е сериозна и да бъде на линия за подготовката. Господин Генчев, това беше последен официален матч за Етер за календарната 2017-та. Как я видяхте вие през вашия поглед, изобщо каква генерална оценка бихте поставил? Защото една година, в която Етер отново се завърна в елита на България и макар сега да ги има трудностите в първа лига, то това е нещо, което няма как да не е при положение, че сте новаци. Като цяло календарната година може да се каже, че е успешна за Етер. Първата основна цел беше отбора да влезе от втора в първа лига. Ние го направихме, като се приборихме в много сериозна конкуренция с отборите на Септември и Бистрица, спечелихме първото място. След това нашата цел беше да се утвърдим в първа лига. Тръгнахме доста добре. По-скоро първите ни мачове бяха, първите два бяха слаби. Оттам нататък направихме доста серия от доста добри мачове, но пак дойде един момент, в който имахме 7 или 8 поредни мача с добри игри, с добри резултати и пак два поредни мача домакинството с Берой и гостуването на Черно море. Така имаше намеса от страна на съдиите, малко да ни отрежат крилети, както се казва на футболен език. Два поредни мача. След това така се получи един известен спад в играта на отбора, но като за новак тези слабости рано или късно щяха да се проявят. По-лошото е, нали, към завършика на шампионата, че се появи малко повече от нужното напрежение. Загубихме домакински матч с Дунав, който не трябваше да губим. Трябваше да направим всичко възможно да вземем 3 точки. След това по много глупав начин загубихме матча в Благоевград. Но като цяло да кажем, че за първенството се представихме малко под очакванията.
Познавайки ви добре, обичате да работите с така предначертан план относно бъдещето, да си поговорим именно за бъдещето. Неясно ли сте с това, кои футболисти ще напуснат Етър, изобщо играчи, които ще подсилят? Има ясно, че има и футболисти, които са преотстъпени и те също ще се върнат към клубовете, които основно държат правата им. По принцип сега имаме и разговори с ръководството, трябва да видим и каква ще бъде политиката на клуба през втория полусезон. Общо взето почти сме наясно с всичко, свързано с селекцията. Казвате политиката относно футболистите, които ще бъдат привлечени ли? Да, понеже тая година, когато влязохме в първа лига, трябваше да правим селекция доста бързо. Паузата между влизането от втора в първа лига беше доста малка. Доста трудно беше да убеждаваме футболистите да дойдат в Етър, тъй като това е отбор, който дълги години не е бил в първа лига. Имахме доста сериозни затруднения с убеждаването на футболистите да дойдат в Етър. Доста футболисти отказаха и буквално селекцията продължи до последния ден на трансферния прозорец. Никола Колев, Пламен Гълъбов дойдоха буквално в последния ден, септември месец. Бадара дойде доста късно, Иван Вълчанов дойде, така че ние сглобявахме състав в продължение на 4 месеца. Това оказа своето влияние. Сега се надявам за началото на подготовката всички футболисти да бъдат на линия. Пожелавам ви го и весели празници, всичко най-добро. Иляне, чух мнението на Станислав Генчев непосредствено след края на матча между Етър и Славия. Той имаше доста забележки към съдийството. Връщаме се обратно към теб, само след малко продължаваме и с още отзиви.